Добро утро, здравейте! Това е извънредният епизод на темите, защото при мен е госпожа Росица Кирова, водач на листата на отборът на Видин с номер 32. Добро утро! Аз първо, преди да започнем разговора, искам да ти благодаря за съдействието тази сутрин. Започнахме малко по-късно, защото имахме технически проблеми и госпожа Кирова ни съдейства, за да ги отстраним. Благодаря за което. Имаме да си говорим, времето е доста интересно, така че има да си говорим за доста теми. Да, аз всъщност бих искала да не фиксираме конкретна тема, защото да. Това, което вълнува обществото, всеки ден се мени. В центъра сме на интересни събития. За голямо съжаление, понякога са и тъжни. Да, така е. Добре, нека да започнем. Няма как в предизборен разговор да не ви питам какви са впечатленията ви от предизборната кампания, въпреки че тя е малко... Дали е по-различна, имайки предвид и ограничения? В ситуацията на COVID-пандемия предизборната кампания е доста по-различна. Тя е много по-вяла. Mm-hmm. Води се предимно дистанционно през социалните мрежи и на срещи, които са в малък кръг. Обикновено се опитваме да стигнем до хората на открито, някъде навън на улицата. Да разговаряш с някой срещу себе си, когато той е с маска, дори и навън, не винаги предполага. Хората искат да видят лицето ти, искат да видят, да усетят излъчването ти, така че да, възпрепятствана е кампанията, но това не ни пречи да се опитаме да стигнем до всички, до които е възможно, разбира се. Тя кампанията е за нас такава, каквато е за всички останали. Единствените хора, които нямат проблем с воденето на кампания, са онези, които обичат да си говорят сами, да си задават теми сами, да си отговарят сами. Те си разказват колко са прекрасни в интернет, във Фейсбук, в националните телевизии, където обилно са платили страшно много пари, за да присъстват. И тъй като имаха, лансьор в лицето на Радев, който ги лансира в служебното правителство и им даде възможността да ни покажат, че те са изключително умни, изключително надарени, те сега доразвиват тази теза, като казват: ние сме ни прекрасни, ние сме толкова умни, ние дойдохме за да ви оправим. Аз помня един, дето идва да ни оправя, и изобщо тези, дето идват да ни оправят, не ги харесвам, особено когато не съм пожелала подобно нещо. Та, честно казано, на тези хора им върви леко кампания, защото те си говорят сами със себе си. Те слизат от автобуса, но преди това от същия автобус от другата врата са слезли техните фенове, ръкопляскат им и ги посрещат и казват: добре дошли в нашия град. Местят се в следващия град, у нея се преоблекли саката и пак ги посрещат. На тези им върви леко кампанията. Искрено се надявам българският избирател да не е толкова безкрайно отекчен от всичко, което се случва в държавата, за да даде доверието си на поредната доза. Ще си спестя квалификацията и етикета, имам много думички в запаса, защото и аз като професор Герджиков съм филолог и боравя с думите и бих могла много неща да кажа. Ще замълча по една единствена причина. Силно ме възмути това, че тези хора пристигнаха във Видин, нарушиха няколко знака и влязоха с автобуса си в градският парк, в градската градина. Сериозно? Да, има снимки, затова изпратиха ни. След което, разхождайки се из града, те слязоха 20 човека, сигурно са слезли от автобус, в смисъл аз не съм ги виждала, изпратиха ми снимки. Са били посрещнати от още 10 и 15, така е преминал целият им ден в региона. Не пуснаха събития в интернет и в медиите, защото явно им е било доста притеснително. Срещнах служители на община Видин, които ми разказаха, че са били инструктирани от нашия кмет да отидат на събитията. На тези, които са от партията ПППП,
което според един приятел във Фейсбук означавало Прокопиев плаща повече от Пеевски. Не зная дали е така, всички ние ще разберем, но явно има нещо такова, като гледам колко има силно медийното излъчване. Та, на тези хора, които сами говорят със себе си, сами си задават темите и сами си дават оценките, кампанията им върви леко. На всички останали нормални политически субекти не има лека кампанията, защото те искат да си разговарят с гражданите. Това е. Да. Трудно ни е. Нормално е да е трудно, защото искаме да има обратна връзка, искаме да ги чуем. За мен може би една идея по-лесна от останалите водачи на листи във Видин, защото все пак през последните два парламента аз успях под една или друга форма да започна някои инициативи, които ми дадоха възможност да стигна до повече граждани. И може би това е причината, поради която дори когато ги спираме на улица, за да им раздаваме предизборните флаери и да им казваме това е нашият номер, гласувайте за нас. Те са доброжелателни, усмихнати. Повечето казват, да, аз те познавам. Ти се опита да направиш нещо. Да, ще гласувам за теб. И изобщо това, което видяхме като реакция е доста положително. Аз влязох в спор с една дама, защото си бях подадох и флаер и казах гласувайте, нали. Да, тя каза да, ще гласувам за тая и нали сочи моята снимка на флаерчето. А тя не ви познава? Да, след което аз си казвам ще се радвам да гласувате за мен на 14 ноември. И тя каза не, няма да гласувам за теб, за нея ще гласувам, защото аз я харесвам. Имала съм и такива случаи. Те са в рамките на шегата, разбира се, но това нищо не означава. Важни са онези, които ще излязат на 14-те до урните. А как мотивирате хората да изберат отбора на Видин? Аз мисля, че дори не се опитвам да приложа някаква специална мотивация в момента, защото аз смятам, че хората би трябвало да преценят по... да изберат и да гласуват за онзи, който смята, че може да представлява техните интереси. Аз смятам, че това е жизненно важно. Особено когато изпращаме народни представители от съответният регион. В противен случай бихме имали една листа с 240 кандидата за цялата страна и всеки би могъл да гласува за всеки някъде. Ние изпращаме нашите народни представители от Видин. Редно е онези, които изпратим да са ангажирани с проблемите на областта, на Видин и на региона. Затова смятам, че реално погледнато видинчани имат сериозния шанс и възможността наистина да избират мажоритарно. Сред водачите на първите пет политически формации, които съгласно социологията влизат в парламента, има хора, които имат личностни качества и са доказани, че могат да се борят за този регион. Ние имаме шанса да изпратим тях. Така че по този начин бих се опитала да ги мотивирам, ако е необходимо, ако сами нямат мотивацията да го направят. Разбира се, бих използвала всяка свободна минута, за да ги помоля да не изпращат в парламента, за да ги посъветвам, за да им кажа какво аз не бих направила. Аз не бих изпратила в парламента някой, който през последните 20 години не само, че не живее във Видин, но и в живота си, в целият си съзнателен живот, който може би е с 10 или с 15 или с 20 години по-дълъг от моя, не е направил нищо съществено за този град. И сега по стечение на обстоятелствата, поради липса на някой, е цъфнал водач на някаква листа. Просто е и така. Когато изпратим поредното мълчаливо магаре в Народното събрание, ще получим резултат, какъвто сме имали през годините до момента. Изпращахме достатъчно такива. Така че е хубаво да изпратим, все пак в момента има водачи на листи, които знаят какво искат, могат да го отстояват, готови са да платят цената с личното си време и с личния си комфорт, за да направят нещо за Видин региона. Видинчани имат този шанс. Не знаят дали в останалите области навсякъде имат такъв избор. Но тук хората ни познават. Познават не само мен, познават и хората от борд на Видин, познават останалите от моята листа, познават и водачите на другите листи. И смятам, че достатъчно добре могат да се ориентират. Така че изпратете в парламента някой, на когото вярвате и който смятате, че с професионалните и личните си качества може да допринесе нещо за региона. Не изпращайте някой просто защото е член на някоя нова формация или е водач на
на някоя нова листа, без дори да му знаете името. Аз преди малко попитах дали познавате водачът на една листа и вие ми казахте, че не знаете кой не, е. Не, признавам си, не го познавам този човек. Не, само вие, много хора не го познават. И дано да не се окаже, че този човек ще ни представлява в парламент. Защото е много тъжно. Не само той, останалите 3-4, които имат в листата. А, усмивката на Кирчо и Кокорчо, аз така ги наричам чисто шеговито, тези усмивки сигурно са много обаятелни, но мисля, че ние не сме в някаква холивудска продукция за малоумници. Трябва да изпратим някой, който защитава и отстоява интересите на региона. Съгласен съм. И трябва да си дадем сметка, в общината един, няма да спомена кой, всички ще се сетят, може би бил казал, това са новите перфектни измамници. За тях ще гласувам. Е, това ли е целта на поредните избори? Да гласуваме за новите перфектни измамници. Искрено се надявам мотивацията да е различна. И да приключа с това нещо. Аз смятам, че всеки трябва да направи своят избор съвсем спокойно и съвсем осъзнато, да бъде готов да живее с него и съм го казвала не веднъж. Защото живота продължава и след изборите. Ние сме тук и оставаме тук. Правим нещо за този град. Едновременно с това съм абсолютно убедена, че трябва да съсредоточим усилията си в довършването на онова, което започнахме. То е важно за видение региона. Аз лично там ще насоча своята енергия. Предстои да разберем какво ще се случи. Ние сме си говорили с вас много пъти за това, което искате да довършите, за скоростния път, който благодарение на вас и Едини за промяна, хората, които се събраха там, стартираха и се задействаха процедурите. Но какво чувате от хората? Какво ви казват? Какви са техните проблеми и с какво един народен представител може да им помогне всъщност за решаване? Най-интересното е, че от хората напоследък чувам, освен желанието да се натисне повече, за да бъде довършен този път и да не се допуска неговото спиране, хората имат страх, че ще бъдат спрени инфраструктурните проекти. Нормално. Те не разбират предизборните кьорфишъци на сегашния служебен кабинет и смятат, че ще доведат до нещо. Аз ги наричам така, защото смятам, че когато имаш основания и доказателства за извършени престъпления или нередности, се обръщаш към надлежните органи и правиш необходимото, за да може онези, които са допуснали грешките и са направили нарушенията, да понесат последствията си. А през това време, вече 7 месеца, би трябвало да работиш, за да довършиш това, което е важно за обществото. И да продължиш да го правиш. Това е смисъла на онзи, който управлява. В противен случай, просто сме свидетели на едни медийни изяви и на едни казани думички в пространството, които нямат никаква стойност и имат единствено цел на някой да му повлияят на рейтинг. Хората се притесняват, когато виждат подобни неща. Хората си дават сметка, че това, което беше започнато по отношение на магистралата между Видин и Монтана, на тази отсечка от скоростния път, магистралният път, защото той е с три ленти в едната посока и три в другата, така е проектиран, така са одобрени проектите, така са съгласувани процедурите за участъка в област Видин. Така са приключили всички процедури, включително и отчуждителните, така са издадени разрешенията за строеж и така се работи. Така са и финансирани тези участъци. Хората си дават сметка, че това, което се случва, е изключително важно и е необходимо на Видин. Също така виждат, че нищо не се случва между Ружинци и Монтана. Така. За втората част от този път. Дават си сметка, че строителството е замряло на ниво, че процедурите са замряли на ниво април месец, което означава, че 7 месеца другарката Комитова и служебните министри не си помръднаха пръста и онези, които работят в администрацията, да довършат тези процедури. Те само обясняваха колко са лоши предишните, колко не е хубаво това, което са направили предишните. И така ни загубиха 7 месеца живот. Знаете ли какво означават 7 месеца? Ако трябва сега да се довършат процедурите, ще трябва поне 4-5 месеца, за да се стигне до отчуждаване и до издаване разрешение на строеж. Ние загубихме една година. През това време можеха фирмите вече да са започнали да строят и в този участък целия да се строи. При това имаше и отделено финансиране. Това, че беше
пренасочено някъде на друго място финансиране, след това за да отчете някой, че има големи постъпления в бюджета, но после оказа, че няма такива. Нали, ние тепърва ще гледаме фокусите на... Аз не знам защо непрестанно ми изниква в главата Илф и Петров и 12-те стола. И такъв тип измамници се появяват на сцената и да, наистина кредитират се. Нали? Бабките сигурно много ги харесват, тия усмихнатите младежи ще ни оправят. Нали се сещате, като се говорят подобни неща по телевизията, имам предвид, излиза един макар и служебен министър и казва: виждате ли, сега в тия магистрали са строени инхаус, няма ощетена държавата и така. Да, и хората, когато не знаят подробности, са готови да съдят прибързано, в повечето случаи ги объркват. Дълго време се говореше за инхаус процедурите, после се оказа, че те всъщност не са толкова лошо нещо. Даже доколкото разбрах, за 800 милиона или колко, за 800 хиляди, не можах да разбера, някаква такава сума вече започна да ги греша. И служебното правителство възлагали инхаус, и то съвсем наскоро. Така, нищо чудно, и ПМС-та разбрах, че раздавали наскоро, пък те бяха, нали, порочна такава думичка. Така че аз не искам, дори не мисля, че е необходимо да ги коментираме, защото резултатът от техните действия се вижда по джоба на всеки един българин в момент. Ние го усещаме с инфлацията в магазина, усещаме го по цената на електроенергията, особено онези, които работят и произвеждат. Усещаме го с този страшен здравен хаос, който настъпи в държавата, с това, че не успяха да подготвят държавата през лятото за следващата COVID вълна. Вместо това обявиха, че COVID е свършил, обявиха го от трибуната на, на парламента и спориха дълго с народните представители, обявявайки колко са лоши мерките на Бойко Борисов и доплащанията, спряха ги на работниците и в болници като Видинската се оказа, че 20% персоналът, когато загубихме заради това, че им върнаха старите нива на заплатите, е фатален в момента, когато е пълно с болни. Те успяха да направят това. Това е резултата от тяхното можене и от тяхното управление. Аз мисля, че хората го виждат. Аз се надявам да го виждат. Ако не го виждат, значи заслужаваме повече от същото. Да. Да, ситуацията с Видинската болница е особено тежка. В момента най-вероятно сте гледали и последните... Аз гледах клипчето вчера, дори го изкоментирах в студио 32, което правим предизборно. Защото имаше много въпроси, защото водих спор с хората, които ми изпратиха клипчето и които искаха коментар. Не знае какво очакваха да чуят. Първото нещо, което силно ме възмути, е това, че изобщо има достъп някой до такова място да снима по този начин, където няма персонал. Където всъщност се оказа, че няма хора. Но още повече ме възмути това, че никой не си даде сметка, че Видинската болница отдавна няма персонал и преди 20 дена беше изпратено писмо от областният кризисен щаб, лично от директора на болницата, с което писмо поискаха помощ от министър Кацаров и от служебното правителство, поискаха медицински персонал, защото няма. Поискаха помощ и получиха отговор какъв? Никакъв, мълчалив. Никакъв. Никакъв. Така се справят, с кризата. Никакъв отговор, никакъв. Отговор мълчалив. Отговор оправите сами. Отговор не ни интересува. А живота на всеки един гражданин е изключително важен. Болницата ни е препълнена с пациенти. На вчерашния ден бяха починали 336 човека. С тези темпове ние наистина губим по една община. Не по една малка община. За 10 дни губим една малка община. Тя е по 3000 жители. Да. Ние губим за един месец община с размерите на Несебър. Хайде, че звучи по-фрапантно. Бяха 13 000 преди години. Не знам сега колко са, сигурно са много повече. Ако така продължаваме, ще загубим община като Видин. Как може да се спре това с организация? С адекватни навременни мерки. Загубихме момента. Докато се опитваха да изкарат колко са лоши предишните, те не направиха нищо. Ето това смятам, че може да бъде предотвратено. И това трябва да направим. Огромната отговорност за случващото се в момента е на тези, които в момента управляват. И на тези, които отказаха да видят, че наистина кризата продължава и ще се задълбочи. Съгласен съм с вас. Вместо да се упрекваме един друг кой какво свършил, можеше нещо да се случи. Точно така. Добре. Как
Много обичам да питам този въпрос и не само вас, а и останалите, които ми гостуват в предаванията. Кое е първото нещо, което предполагам имате план какво ще свършите след изборите? Кое е първото нещо, когато стъпите в парламента, което ще направите ей така веднага? Много ме затрудните с въпроса. Ще кажа защо. Защото това определено не е любимото ми място. Аз си го признавам с ръка на сърцето. Много ми беше тежко в предишните два парламента. Нагледах се на такава огромна доза лицемерие. Там, където очаквах компетентност, видях огромни дупки и ями. Видях хора, които са... Ох, не искам да говоря. Не зная. Честно казано, не зная. Ще се огледам и ще се запитам, Боже, отново ли? Ако трябва да бъда конкретна по отношение на това за какво ще работя, защото може би такъв е въпросът. Да. Първия ден, в който попадна там, ще продължа да върша онова, което започнах в предишният парламент и което не съм спирала да правя. Ще си погледна списъка с инициативите за Видин и ще ги започна една по една отново. Дълъг ли? Ами, не е безкрайно дълъг. Той има няколко съществени неща и аз смятам, че около тях мога да обедини останалите. Но ето сега се сещам за едно първо нещо, което ще направя, защото вие ме подсетите. Ще потърся всички онези депутати, които са свързани с Видин. Които наистина имат отношение към Видин, които са родом от Видин, някъде около Видин и са попаднали в Народното събрание през други листи. Mm-hmm. Такива има, вече зная за такива, които ще влязат в парламент. И ще се опитам с тях да постигнем съгласие за 4 или 5 важни теми за Видин и региона, за които да работим в следващия парламент, независимо от това колко е дълъг неговият живот. Защото смятам, че нашият регион заслужава специално отношение и най-вече заслужава онази държавна помощ, която биха могли да осигурят народните представители. Това е нашата работа там. Ако започнем с минералният извор и минем през онази преференциална политика за региона и за бизнеса, която ни е жизнено необходима, и стигнем до този приоритет от програмата на коалиция ГЕРБ СДС, който казва, че бихме могли и който е заложил всъщност държавна подкрепа за над 3000 семейства, които се завърнат в региони като Видин, за да могат да работят тук в сферата на здравеопазването, да речем. Давам този пример. И тази държавна подкрепа е свързана с това, че държавата ще поеме още половин заплата към това, което те получават като възнаграждение, с допълнителна грижа за децата, с допълнителни разходи за транспорт и така нататък, за да могат тези семейства да останат тук, да живеят и трайно да дадат труда си и да допринесат, така че нашето общество да живее и да го няма филмът на ужасът, който гледахме вчера, да, за Видинската болница. Mm. В тази насока, за да може това да бъде осъществено, разбира се, трябва една голяма група от народните представители да лобират и да настояват това да се случи. Така че да, аз ще се опитам да събера тези хора отново. Както се опитах и в предишното народно събрание. Успяхте по темата за изворите. Ами да, по темата за минералният извор аз срещнах разбиране и съм убедена, че всеки, който има, който има отношение към Видин региона и знае, че това е начинът и пътят да може да изградим своята икономика малко независеща, независимо от останалите процеси в страната, знае, че това е един шанс за Видин. И в тази връзка аз получих подкрепа от колеги от Народното събрание и на първо място основната подкрепа, която получих, защото срещата, която инициирахме във Видин, беше инициирана и от мен като заместник-председател, но и от господин Иво Атанасов като депутат от Има такъв народ. Аз смятам, че с такива хора може Видин да постига целите си. Това е изключително важно, да може да ги обединим и съберем. Плахото пристъпване на срещата на хора, които са представители на политическа партия, която има претенциите, че ще управлява в следващия мандат, но им трябва партийно потвърждение за това да защитават каузата за собствения си роден град, силно ме притеснява. Наистина ме притеснява. Не би трябвало, да. И искрено се надявам
да изпратим хора в това народно събрание, които смеят и могат да отстояват и регионалните каузи. Не казвам, че те са единствените, разбира се. Така е. Това, което ни хрумва за, като може би вървим към финал вече, слогана на коалиция ГЕРБ СДС е по-силни от хаоса. Как вие лично ще се справите с хаоса и като цяло? Ако питате аз лично как ще се справя с хаоса, в личният си живот рядко допускам хаос. Аз съм подреден човек и добре организиран. Обикновено хаосът, който настъпва тогава, когато аз разпределя задачите, е много кратковременен. Резултатите после много бързо и ясно се виждат и хората обикновено казват: «Уау, а как помниш толкова много неща?» Помня, като си записвам. Да. Това е отговорът ми. Записвам си и после зачертавам онова, което съм свършила. Това, разбира се, в кръга на шегата. Как ще се справим с хаоса, който създаде служебният кабинет и който създадоха онези, които дойдоха с голямата претенция, че ще управляват по-добре от ГЕРБ? Честно казано, не зная. Ако така продължават, ще бъде доста трудно. Ще се справим с постоянство и с работа. Ще се справим с упоритост. Ще се справим всички ние като общество. Защото хаосът, който е създаден от една малка група хора, безпорядък, който се създаде в държавата, лежи на нашите плещи и ще трябва всички ние да го плащаме и да го оправяме след това. Няма да ни е лесно. Не мисля, че някой очаква да е лесно онова, което предстои, но честно казано, по-големият въпрос е не как ще се справим, защото ще се справим с постоянство, упоритост, с ясна представа за това, което вършим. И най-вече ще се справим, ако бъдем честни пред избирателите и кажем това, което наистина реално на практика се е случило. Ще се справим и по един друг начин, и то е когато сме готови да оправим собствените си грешки. В случая аз нямам какво да оправям по отношение на моите грешки. Не смятам, че съм допускала такива, защото не съм управлявала. Но всички от тези, които са управлявали, включително и от коалиция ГЕРБ СДС, ще се справим, ако сме готови да поправим грешките, които са направени в миналото, с мисъл и с разум. Убедена съм, че това нещо ще се случи. Експертизата, която видях в много от колегите от групата на ГЕРБ СДС, е удивителна и би трябвало да се използва. Аз лично се надявам на нещо, което е много важно според мен, и то е важно за цялото ни общество. В следващият парламент да имаме редовен кабинет. Някой наистина да поеме отговорността за управлението на държавата и да може след това да поеме и негативите, ако не се справи. Но да предложи своята програма, да застане зад нея и да започне да я изпълнява. За да може българските граждани да видят и да сравнят уменията на различните политически субекти, ако, разбира се, в следващия парламент не се стигне до коалиция. И в тази връзка ще се върна само една секунда назад. Тази сутрин, идвайки насам, оправяйки се да дойда, пуснах телевизора и видях представителя на една формация мутри вън, вътре и така нататък, другарката Капон, която обясняваше колко важен фактор са и как без тях парламента не може да съществува. Аз лично смятам, че може да съществува и всички ще видим парламент, който съществува без много хора вътре и без някои политически претенциозни субекти. Затова, защото е много позорно, когато представляваш 4% от българското население, да крещиш сякаш, че представляваш 400. И да имаш претенцията да представляваш българският народ. В тази връзка се надявам всички, които попаднем в парламента, да си дадем сметка, че не представляваме себе си лично, а представляваме онези граждани, които са ни се доверили и които очакват от нас резултати. И от уважение към българските граждани да си подадем ръка и да се опитаме да работиме в името на българското общество. Има много неща, които трябва да бъдат свършени. Най-неотложното от тях е справянето с здравната криза.
някак си много закъсняло е това послание. Да. Много неща се случиха, които са безкрайно неприятни, но нещо трябва да бъде направено. Не може да продължаваме по този начин. Аз съм искрено учудена защо Стойчо Кацаров е все още министър на здравеопазването. Четох негово изказване преди половин час, в което казва, че едната от фирмите, които са закупили тестовете за децата в училищата, била избягала, изчезнала и вече я няма. Да, да, да. Взела парите и си тръгнала. Ма какво правиш още там като министър човеко? Добре. Неговият началник, този, който го е назначил, използвам тази дума, трябваше да го махне. Нали, поведението на Радев като в ступор имат, нали, като минеш, минаваш по пътя и минава примерно заек и като го осветиш с фаровете и той застава така и намърда. И се ококолил. Ми реагира и прави нещо. Добре, осветиха ти Кацаров, нали? Те осветиха и Кирил Петков, па той пак не реагира. Странно поведение, наистина странно поведение. Очаквам малко повече разум. Очаквам нещо, което е много важно. Българското общество да гласува за личности. В тази връзка се надявам бъдещият президент на България да бъде личност, която е готова да обедини българите, а не да ги дели на добри и лоши. Не да ги дели на хора от една партия и хора от друга партия. Не да ги дели на умни и красиви и на глупави. А да седне и да изпълни по конституция задълженията си на президент, който трябва да обедини българската нация и българският народ. И в тази връзка Радев се провали, защото в 46-тото Народно събрание, ако беше изпълнил функциите си, щяхме да имаме правителство с мандатът на Има такъв народ. Той ги провали и го направи умишлено. И го направи, за да може да изкара двама от своите министри да направят политически проект и да разкажат играта на българското общество в следващото време. И отново да завъртим една рулетка. Знаете ли колко ни струват изборите до момента? И ще приключа с това. Струват ни цената на магистралата между Видин и Монтана. Чудесно. Или цената на 5 добре оборудвани малки областни болници, в които има всичко, включително и персонал. Това е цената, която той смята, че може да плати ми с едни избори март месец. Сигурно. Аз пък смятам, че като общество трябва да престанем да плащаме за политическият егоизъм на някого. И да се опитаме обединени да решаваме проблемите си. Може да го направим. Има такъв кандидат за президент и неговият номер е 15. А моят номер е 32. Чудесен завършек на този разговор. Гласувайте за отборът на Видин с водач Росица Кирова и за с номер 32 и с номер 15 за професор Герджиков. Добре. Много благодаря и още веднъж благодаря и за... Благодаря. Винаги сте добре шоу. За интернет, който предостави госпожа Кирова. За тези от вас, които сега са се включили и не са успели да зададат въпросите, госпожа Кирова ще бъде тук и в петък. Ще си говорим, а през останалото време може да я гледате и в студио 32. От тук препращаме там в четвъртък. В петък при нас с хубав интернет и с всичко наред отново на живо. Още веднъж благодаря, госпожо Кирова. И аз ви благодаря. Така приключваме. Ако е имало някакъв проблем с стрима, след 10 минутки ще можете да видите цялото интервю на нашия сайт mediaseverozapad.com и да шервате колкото можете. Чао. Благодаря. Благодаря.